Ние казваме така, когато англичаните стават по-бедни, е по-добре за една дестинация като България, която е нискобюджетна. В последните 40 години сме наблюдали, че винаги, когато Великобритания забогатее, икономиката върви добре, англичаните търсят престижни дестинации, да си изхарчат парите и да се похвалят къде са били. Когато икономиката им е зле, англичаните обедняват, търсят нискобюджетни или бюджетни дестинации, която е България. И тогава ние сме имали повече туристи. Тоест при нас феномен е обратно пропорционален на забогатяването на Англия. Така че сега, ако говорим за това, че английската икономика закъсва, което очевидно, че тя закъсва с големи темпове, което е очевидно също, случва се, това означава, че България ще излезе напред като бюджетна дестинация и ще бъде предпочитано. Кога обаче, господин Драганов? Защо веднага аз попитах дали влака не е заминал? Вече резервациите са направени. Още повече, нали, оценката на британската икономика е дълга тема, но със сигурност те ще изпаднат в рецесия, но ефектът кога би се проявил? Значи ние за тази година имаме в рамките на около 10% ръст. Какво означава това? Ние обикновено от Великобритания имаме около 180-200 хиляди посещения годишно. Тая година очакваме около 220 хиляди за годината. Нали, става общо англичани, които да влезнат в България. Сега, какво се случва обаче? Хотелите, които са подписали вече договори, те имат предплащания, които са в английски лири, имат следплащания, които ще дойдат след фактуриране на услугата и това ще бъде след месец. При положение, че има срив на лирата, тогава тези, които имат договори в английски лири, те ще получат по-малко, когато обърнат тези пари в евро или в лево от това, което са очаквали, и то ще бъде с процента на поевтиняване на лирата. Тоест, днеска всеки англичанин, който тегли от банкомат пари в Слънчев бряг, за да ги похарчи днеска, той тегли с до 10% по-малко, тъй като имате предвид, че и забавата на пазара като реакция при продажбата ще отчете сумите, които са били от края на седмица, да не е това, което се случва сега в момента. Така че от тази гледна точка ние ще получим малко по-малко пари тогава, когато имаме договори в английски лири тази година. От друга страна ще имаме повече туристи, ако се запази този тренд, ние да бъдем една изключително изгодна за Великобритания дестинация. Това кога ще се усети като тренд? Това като тренд ще се усети 2017, 2018, 2019, ако се случи това, което обществото е в медиите днеска, т.е. английската икономика да забави хода си. Очакваната рецесия, каквото и да казва министър Осборн. Обаче, вампирите чакат в България. Наистина, опитвам се да подходя сериозно, но министър Ангелко, при цялото ми уважение, постоянно прави гафове. Тя каза, гръцкото море е по-мръсно от българското. Сега казва, ние трябва да се рекламираме с вампирите. Просто това не може да... Не е сериозно. Вижте, значи темата с вампирите е тема на Румъния. Дори сега. Където имат един Дракула и с това се приключва. Има Дракула, но сега има един клип, нали, който се върти за това дали да влезем или да не излезем от Европейския съюз, пее го едно дете. Нали, той е, гледайте си работата ни, така финно казано, с малко по-цинични думи. Но в песента се пее Vampires are in Romania. Значи Румъния се свързва с вампирите. Ако ние направим реклама, елате да видите вампирите, туристи ще отидат в Румъния. Тоест, аз нямам нищо против, нали, на преден план да излизат различни похвати, различни туристически атракции за това да се привличат туристите. Въпросът е колко пари ще похарчи след това. Не е лоша темата и с вампирите, въпреки че за мен това е една несериозна, изкуствена тема. Описал съм това в една книга, която се казва Хотелската политика в условията на постмодерен туризъм. Тоест, ние не трябва да създаваме изкуствено измислени атракции, нали, някакви, а ние трябва да се концентрираме върху сериозните туристически атракции. Например, цялото наследство, което имаме от траките, което е материално и нематериално. По-дълбок пример. Ето виждате, тази година ние имаме рекордно производство на розово масло, плюс рекордна цена около 10 000 евро за литър. Всички забравиха лувъра, изложбата на българите на траките. Забравиха лувъра, но розовото масло си остава водещо по отношение на приемането на България в света. И представете си в едно студио, ето и тук, аз мога да усетя аромата на розово масло по проста причина, че... Не става просто за паметта. Препаратите, които ползваме, одеколоните, които използваме, парфюмите, които се използват, включително от мъжете, френските, скъпите парфюми, като и вие виждам, че ползвате, в него има българско розово масло. Тоест, когато българският министър на туризма е в CNN, той може да лови
в CNN аромата на България. И затова, когато ние имаме аромат, който е между милиарди хора в момента в света, който се произвежда тук в Казанлък, този аромат... Да говорим за вампири, не е най-добрия пиар. Ето, затова ви давам пример какво е водещото, когато ние, като туристическа дестинация, имаме нещо реално, което може го усетиме навсякъде. И точно когато се говореше за чистотата на българското море, имаше този инцидент с Варненския плаж, но да приемем, че нещата с чистотата на българската морска вода са окей. Тази година сезонът ще бъде добър, това го казват всички, по простата причина, че руските туристи напуснаха Турция, Анталия и така нататък, Кошадаса и са тук в България. Въпреки, че спорен въпрос е какъв процент от отказалите се руснаци в Турция идват в България. Но това скрива ли структурните проблеми? Не, не. Които не, са, това, виждате, да. Митиучите, постоянната акция на данъчните и на МВР в Слънчебряк, Северно и Южно Черноморие. Така че сега, че ще дойдат едни туристи и едни пари, не крие проблемите. Миналата година ние имахме спад от малко повече от 7% в туризма. Голяма част от Черноморието остана празно на база на политическо решение в Русия да не пристигат в България всички служители на държавна администрация плюс детските лагери. Това беше решение на централното правителство следствие на санкциите, в които участва и България. Сега тази година, след свалянето на руския самолет в Турция, след падането на руския самолет в Египет, след събитията в Тунис, около 15 милиона туристи, над 15 милиона туристи няма да отидат в тези три дестинации. Руски туристи. Това са европейски. От руските туристи за Турция са 3 милиона и половина, които няма да отидат. Но няма да отидат германци, няма да отидат англичани, няма... Никой. Вие вижте какво става. Вчера разгониха гей парад в Истанбул. Как мислите, че това ще го приеме Европа? Сега, въпросът е, колко идват от тези 15 милиона, които няма да отидат там в България и каква е... Как да кажа, каква е решетката, структурата на тези, които ще дойдат от турските курорти? Колко руснаци, колко германци, колко англичани? Тоест, ние очакваме един ръст около 10%. В абсолютни числа това означава между 500 и 700 хиляди туристи повече да влезнат в България. Или, ако миналата година общо в България са влезли 9 милиона и 400 хиляди чуждестранни посетители, тази година ние ще имаме малко над 10 милиона преслекли границата. И то се дължи на този феномен, който се случи в Турция. То не се дължи на това, което вие попитахте, на качеството на българския продукт. Но в същото време ние виждаме, че събитията, които бяха в Слънчебряк, стрелбата в Форио, нали, фактически предизвика масирани финансови проверки и не само финансови, на ДАНС, на полицията. Оказва се, че има 428 дори гангстерски групи, които върлуват на територията на страната. Оказва се, че маса пари не се плащат в икономиката, т.е. ние казваме, нека да имаме туризъм, повече реклама, вампири, да дойдат повече туристи, но парите изтичат. Те отиват по джобовете някакви момчета, които се въоръжават и след това се стрелят тук там един друг. И поради тази причина вече държавата, имам чувство, че се събуди. Това не се е случило в такива мащаби. Те да влезнат в едно заведение, да видят, че разликата между вчера и днес е 30 хиляди. Или да видят, че в един паркинг разликата между вчера и днес е 1500. Просто става просто за изтичането на огромни пари, които въобще не работят за националната икономика, а работят за някакви местни партии, които нямат нищо общо с българската политическа линия, които са отделили такива едни отделни анклави, които са екстериториални единици на територията на България, които се командват от някакви други министър-председатели, от някакви други министри, от някакви други служби, вътрешни въоръжени с тежко въоръжение, които водят войни помежду си. Тоест, очевидно, че е дошло това, време... Това, като казвате, вече... други министър-председатели, в пряк или в преносен смисъл? В преносен смисъл, нали, тъй като това са някакви графства, в които има някакви графове и те си имат външен министър, вътрешен министър, образователен министър за по-ниско образование. Какво и казвате, че сега, след това, което стана и Бойко Борисов нареди всяка една кола изобщо да се проверява в Слънчебряк, държавата според вас се събужда? Лека по лека се събужда, тъй като става просто за много пари, които не работят. Те работят срещу българската икономика. И да види тези хотели, които бяха построени на Слънчебряк на плажа. Всичко това беше построено със средства, които са генерирани от мръсен бизнес. Те не са генерирани от средства от... Оптимист ли сте? Защото ако държавата се събуди по отношение на приходите си, може би ще види и други неща, които е проспала. Вижте, тук не е само събуждането на държава, тук е събуждането и на самия бизнес. Самия бизнес разбра, че ако има един, който иска да спазва закона, да плаща данъци, да плаща осигуровки, да плаща реални заплати,
той бива задушен от средата, в която се намира, защото всички около него, които не плащат, да. Те правят дъмпинг и фактически той не може да продава на реални цени. Това бие в това, че няма работници. В перспектива няма да има кой да работи на тези ниски заплати при тези отвратителни условия, които се създават. А гражданската война, която се води по такъв бандитски начин на места, ще прогони туристите.